въоръжение. Да. И на валерите пише Вермахт. Да, то на щемпъл и те бойди се от валерите, ама щемпъла не мога да го изтрият. Виж, кой какво се е брал, каквото снал след войната. Тук има черешки. Хубава черешка, но има плодове. Бах ти готвим в това време. Да изсъхне земята. Жестоко е направо. Левчо! Ръско, просто... Левчо! Как ще го изкупа сега да влезе в ръката? Ще ви го направи. Това лисица. Ето тук имаше един камък едно време, ама нека го е. Его е камък. Виж, този камък е с дупка, с някакви черти по него. Показвало е нещо, някакви мери, сигурно нещо. Имало е някаква идея тук сигурно за... Защото е много добре четвъртосен. Така е, да. И освен, имало е и четири такова. Показвало е нещо. Аз не знам дали не съм очукнал и година. Там е имал сигурно забита пръчка. Няма година, бе. Много има чукнати години, ама и е бил точно на пътя тук, по средата. Така е. Ние вече сме къщи.